уважаеми господин Димитров, секретар на президента по образование, култура и туризъм, уважаеми господин Озунов, председател на Общински съвет Пловдив, уважаема госпожо Модева, съветник на министъра на туризма и уважаеми господин Молов, ректор на Университета по охранителни технологии. Драги пловдивчани, скъпи гости, извън протокола, ваши превъзходителства, генерални и почетни консули в град Пловдив, скъпи участници в дефиле на младото вино и най-вече се обръщам с огромна благодарност към нашите постоянни партньори, това е ансамбъл Тракия, които от 15 години са винаги с нас рамо до рамо, с техните песни и танци създават тази атмосфера, която довежда хиляди хора в Стария град. Тази година започваме да пишем историята на 15-то дефиле на младото вино. С 67 участника, в това число 50 винарски изби, 12 нови участника в 19 локации на нашия прекрасен възрожденски град. Тази година Стария град отвори 3 нови локации, непознати за пловдивчани. Това е къща Нишанян срещу къщата на Енчо Пиронков, за да се ориентирате. Това е изографисаната преди година къща Верен Стамболян, прекрасно изрисувана, и една нова локация срещу Етнографския музей, това е Артемида Арт. Над 300 вида вина сме подготвили за този български празник. Сравнете, вярно взели сме идеята от французите от Божолето, които с едно вино създадоха икономика на цял район, а ние представяме 300 млади вина. Така че ще имате удоволствието да проверите качеството на българското младо вино, което знаете, че е най-полезно, то е без консерванти. Така че ще имате възможност, ползвайки брошурите, които имате, с модерната дигитализация, да гласувате и да изберете фаворита на публиката за любимо вино: червено, розе, бяло. Вчера завърши работа си дегустационната комисия, организирана от Университета за хранителни технологии, и вече, разхождайки се, може да видите, да откриете кои са първенците утре вечер, които ще получат утре вечер своите награди: златен Дионис, сребърен и бронзов Дионис. Искам да благодаря много на всички, които ни помогнаха. Това са десетки наши партньори, на многочислените медии, които можаха да направят този празник. Не на последно място ще спомена студентите и учениците, които изучават туризъм в нашия град. Както го правим вече в поредни години, най-заслужените доброволци и най-добрите студенти и учащи ще получат еднократни стипендии от приходите на фестивала. Една прекрасна симбиоза е това на базата на нашата земя, на нашето селско стопанство, с образованието, създавайки култура, да развиваме винен туризъм. Вече 15 години мога нескромно да кажа, че ние създадохме една много сериозна база за развитие на винния туризъм, да не кажа, че сме пионери в това направление. Приключвайки, искам да ви пожелая приятни дни. Виждате, че времето е с нас. Професор Рачев
не можа да познае този път, защото няма лошо време за пиене на хубаво вино. Приятно изкарване!